Отново, темата Украина е водеща. Оказва се, че страната е засегната от мащабна хакерска атака. Бойчо Попов, главен редактор на InvestorBG, с подробностите по темата. Бойо, здравей! Здравей, живе! Точно така, наистина, както и ти каза, новооткрит деструктивен софтуер, който е разпространен в Украина, е засегнал стотици компютри и е част от всъщност засилващата се така или иначе вълна от хакерски атаки, насочена срещу страната. Това твърдят изследователи от фирмата за киберсигурност ESET. В поредица от изявления, публикувани в Twitter, компанията заяви, че програмата за изтриване на данни е била инсталирана на стотици машини в страната. Това е атака, която вероятно според ЕСЕТ е била подготвена през последните няколко месеца и е предшествала военната операция на Владимир Путин в Украина. Викрам Такур от фирмата за киберсигурност Semantic, която също проучва тези атаки, пък казва пред Reuters, че тези атаки са широко разпространени в цяла Украина. Виждаме активност в цяла Украина и Латвия, каза Такур, а по-късно говорител на Semantic добави и Литва в тази група. Кой е отговорен за изтриването на данните? Разбира се, за сега не е ясно, въпреки че подозренията веднага падат върху Русия, която неведнъж обвинявана, че извършва хакерски атаки срещу Украина и други държави, свързани с разбиване на данни. Москва, разбира се, отхвърля обвиненията. През последните няколко седмици Украина вече многократно беше атакувана от хакери, докато Русия съсредоточаваше войски около границите, а опасенията от пълномащабно нахлуване се засилваха, след като през седмицата Москва нареди на войски да навлязат в два сепаратистски региона в източна Украина, както стана по-ясно днес и в сутрешния блок. В момента експертите по киберсигурност се надпреварват да разнищават злонамерената програма, чието копие е качено и в притежавания от американският интернет гигант Alphabet сайт за групова киберсигурност Virtual Total, за да разкрият какви са възможностите на тази софтуерна програма. Всъщност, за сега изследователите са установили, че софтуерът за изтриване на данни изглежда е бил цифрово подписан с сертификат, издаден за сега неясна кипърска компания, наречена Hermetica Digital Limited. И тъй като операционните системи използват подписването на кодове като първоначална проверка за софтуера преди да го разпространяват, такъв сертификат може да е бил създаден, за да помогне на тази измамна програма, на този хакерски инструмент да избегне антивирусните защити. Получаването на такъв сертификат под фалшив претекст или кражба му не е невъзможно, но обикновено е признак на изтънчен и целенасочен хакер, казват специалистите. Даде за контакт с тази фирма Hermetica, която всъщност е създадена в кипърската столица Никозия преди почти година, не са предоставени, а компанията не разполага и с уебсайт. В свое изявление украинският орган за защита на данните казва, че хакерските атаки в момента са в подем. Какво се казва в имейл на украинския орган за защита на данните? Засилиха се фишинг атаките срещу публични органи и важна инфраструктура, разпространението на зловреден софтуер, както и опитите за проникване в мрежите на частния и публичния сектор. Ще припомня само, че през миналата седмица и онлайн мрежите на Украинското министерство на отбраната и на две банки бяха претоварени при отделно проникване, вероятно също хакерска атака, но по-късно американската компания NetScout Systems заяви, че въздействието е било като цяло слабо, поне на този етап. Бойо, съвсем накратко да ни кажеш за проектите, върху които работи Meta. Meta работи върху изследвания на изкуствения интелект, целящи генериране на светове чрез реч, подобряване на начина, по който хората се общуват с гласови асистенти и провеждане между различни езици. Това обяви главният изпълнителен директор Марк Зъкърбърг, докато очертаваше основните стъпки за изграждането на Meta вселената. Припомням, че той залага, че Meta вселената ще бъде наследник на мобилния интернет. Зукърбърг каза, че Meta работи по нов клас генеративни модели за изкуствения интелект, които ще позволят на хората да описват чрез реч свят и по този начин да генерират аспекти от него. В предварително записано демо Зукърбърг показва концепция за изкуствен интелект, наречена BuilderBot, където се появи като триизмерен аватар на остров и даде гласови команди за създаването на плаж, а
след това за добавяне на облаци, дървета и дори одеяло за пикник. Така че очевидно това е бъдещето, което си го представя поне за сега Марк Зъкърбърг по отношение на мета вселената. Много ти благодаря за информацията. Новините от хайтек сектор ще намерите в InvestorBG.